Здравейте и добре дошли в Белодоре. Днес ще си поговорим за една от най-популярните съставки в парфюмерията, а именно шафранът. Шафранът е известна билка, получавана от цветовете на шафрановия мизухар и се смята, че е една от най-древните използвани подправки, като е популярна още от 3000 години насам. Шафранът в продължение на векове остава един от най-скъпите компоненти в парфюмерията. Първото ми предложение е Спирито Фиорентино от Тициана Теренци. Освен доминиращата нотка на шафран, ароматът съчетава в себе си още и жасмин, магнолия, кожа и мускус, което го прави перфектният избор за всеки, който предпочита аромати със силен и изразен характер. Арабиан Стонка от Монтал е сладкото изкушение за любителите на тежките аромати. Шафранът добавя ориенталски топли нюанси, които придават на парфюма интригуващо и завладяващо излъчване. Drunk Saffron е интересното съчетание между коняк и шафран. В допълнение с нотки на слива, кафе и ванилия, този аромат ще ви остави опиянени. Заповядайте в Белодоре да откриете още за нотките в парфюмерията.